Здравейте, Ксерокс е световно познато име, все пак моля ви представете компанията с няколко думи. Да, наистина Ксерокс е глобална световна компания. Повечето хора я свързват единствено с копирните машини, но това далеч не е така. Предлагаме услуги в наистина много други направления. Към момента Ксерокс отваря финансов център в България. В момента в него работят 140 човека, но те ще се увеличават. Имаме към момента доста открити позиции, ще имаме и още за бъдеще. Предполагам, че това е основната причина да участвате на Националния ден на кариерата. Да, разбира се. Търсим млади, амбициозни хора, които желаят да се присъединят към компанията. Какъв е профила на успешния кандидат в центъра ви? Значи кандидата, така е, предпочитаме да е с опит в финансите, в сферата на финансите и да владее някое от следните езици: английски, немски, френски, италиански, испански. Какви са основните предизвикателства, с които се сблъсквате? Основните предизвикателства са именно в намирането на кандидати с тези езици. Тоест, тъй като държим да се владеят не на едно начално ниво, на едно доста добро ниво, защото все пак се работи с клиенти, подпомагаме клиенти, които се намират в съответните държави. Тоест, не финансовите познания са трудните за намиране, а езиците? По-скоро езиците или бих казала комбинацията от двете, да. Много ви благодаря за отделеното време и успех. Моля.